Продължението следва. Поради нашият клип беше прекъснат от телефонно прозвъняване и звъняване. Така, слушам те, Карла Антония де Гваделупе. Мария Антония предлага пробвам да отключим колата с ключът. Да. Защото централното и то не работи. Мисля, да. И за малките отвеждащи, които сме се закупили, да пробваме да отворим това нещо. А дали ще можем да разгубим колата изцяло? Не става! Нищо не става! Я да видим отпред капака. Карла Хуана. Можеш ли да отвориш капака? Карла Хуана! Как да го отворим сега? Карла Хуана. Давай! И това не можем. Предлагам ти... Карла Хуана! Аз съм Карла. Ти си Карла Хуана. Предлагам ти от днес да се заемем с разглобяване на БМВ-то. Час по час. Час по час. Съгласна ли си? Напълно одобрявам. Да видим Хюстън Колев какво мисли по въпроса. Хюстън Колев, изкажи си експертното мнение. Съгласна ли си? Изкажи си положението моето. Изкажи си Прекъсваме на живо от Лидер Прайс. Мария Антония и Карла Хуана де Гваделупе ще отиват вкъщи да оправят пазаруваните продукти и започват разглобяването на своето БМВ. Очаквайте следващия епизод да видите БМВ на части. Кажете довиждане. Довиждане, до нови срещи, драги зрители. Нашите фенове специално ще отворим и фенко. Чао!